Уважаеми дами и господа, посрещете с аплодисменти най-ярката рок-звезда за всички времена. Емблемата на Queen, Фреди Меркюри! Дами и господа! Жана Бергендорф! Саня, моля ти, ти кажи първа. Добре, Заки. Благодаря. Фреди Меркюри, ти просто разбиваш клишета, разбираш ли? Значи ти си като Айфиловата кула. Ти ме разплака, ти носиш екс-фактора в себе си. Много си добра, разбираш ли? Много си добра. Просто си уникална. Заки, реално погледнато, Жана, това да бъдеш рок-легендата Фреди граничи с гениалното и непредсказуемото и ти показа, че не случайно си стигнал до тук, разбира се, защото ти действително си наистина много голяма. Много си голяма и знаеш как да направиш едно изпълнение още по-голямо, особено когато от теб се очаква. Заки, към колко ще свършиш, че имам да си пазарувам? Горе-долу. Не, аз по принцип сега започвам. Да отида да пазарувам и да се върна. Да, добре, сега започвам. Много си словоохотлив, разбираш. Малко съм такъв. Много. Много е талантлив, аплодисменти. Но щом така казваш, аз ви предлагам да оставим малко време. Как се чувстваш първо? Ми кажи. Fine, thank you. На български. Добре, благодаря. Добре? Да.
Като какво? Добре, в смисъл? Ще може вече като Жана. Притеснението отмина. Как? Притеснението отмина? Още не мога, трябва да сплета. Жанче, доволна ли си? Да. Уважаеми сега, да видим какво мислят и останалите двама от журито на X-Factor! Мария и Любо! Заки, смях да кажа. Любо! Елате до вашата възпитаничка, моля ви, заемете се местата. И така, вашите мнения. Мария? Аз няма да коментирам вокални неточности, просто защото нямаше такива. Жана характер, има характер на победител и съм много щастлива да видя как го надгражда с този изключителен артистизъм, който демонстрира днес. Продължаваш към големите концерти, Жана. Благодаря. Продължава. Абсолютно заслужава. Ясно е, че пеенето на Жана и се получава. Но това влизане в образ, което направи, беше умопомрачително. Благодаря ти, Любо. Мария и Любо, дами и господа! Аплодисменти! Благодаря ви! Да ги изпратим, защото това не е X-Factor, искам да ви кажа! Това е като две капки! Вода! Не, това е XL-фактор, разбираш ли? За Жана Бергендор гласувайте на номер 17403. Жанче, тук не е сцената, както казахме, на X-Factor. Това е сцената на два пъти XL-фактор. Как се чувстваш? Добре. Много си обрана, да чуем какво ще каже и журито. Аз това чакам. Да започнем с XXL-фактора маги. Жана, да сложим червена от, точка. От както се появи в X-Factor, ти говоря едно нещо. Отпусни си емоцията и когато си пред жури говори, пак си се спекла, говоря ти по онзи начин, по който съм ти говорил винаги. Отпусни се, защото това, което направи, беше страхотно. И когато направиш нещо, което е страхотно, си отвори сърцето за публиката, за да може да приемеш това, което тя ти дава, защото ти й даде много. Благодаря ти. Хилда? Това, което ти направи, е абсолютно потвърждение на моята теза, че е изключително важно да може да пее човек в това предаване. Но защото... не е най-важното! Защото ужасно важно е да можеш да пресъздадеш енергията. А то става, когато можеш да го изпееш по този начин. Ти направи точно това. Ти помя... Тя помяна се казва. Помете. Помля. Помля сцената с енергията си, пейки. Пейки фантастично. Поздравявам те. Пънки! Жана, ще бъда кратък. Първо приличаш ми на Милко Калайджиев. Но както и да е. Фреди Меркъри е много висока летва. И аз няма да коментирам вокалното изпълнение, защото имаше много неточности. Но това е все пак едно добро начало. Пред нас е цялото предаване. Мисля, че добрината ти почва да се изчерпва. Да, разбира се. Последната част беше напълно фалшива. Ама ти наистина се притесняваш. Аз съм бе, нали отзад си говорихме от тебе. Та, я благодарим на журито, много благодарим. За него или по-точно за Жана, гласувайте на 17403. Фреди, изключително ви благодарим, заповядай. На диванчето. Заповядай до данчето. И ти като останете, трябва да помислиш на кого от своите колеги ще дадеш своите 5 точки. Аплодисменти още за Жана Бергендорф и Фреди Меркюри.